23 април 26 година, четвъртък. Ето е басетката на екопътека Бохемия. Ето това е тук реката и там са водопадчетата. Две-три водопадчета има. Пътеката половин час нагоре, 10 минути надолу. Аз мислех, че има нещо повече нагоре пътека, но ето там след половин час пътеката преминава реката и завърта и слиза надолу. Има една лента 3-4 метра. Трябва да се държи за лентата, за да се изкачиш тия 3-4 метра. И това е най-екстремното и най-трудното. Нищо повече няма. Има там един водопад 6-7 метра, ама трябва да се понамокриш малко от пръските, за да можеш да го видиш. Иначе пътечката е кратка. Ето го град Рила тук долу. Ето тук зад стълба, горе на скалата е кръста. До там да стигнеш си заслужава и да пуснеш въженце надолу 100 метра. Вече това е друга работа. Ето гоня там бел кръст. Ето тук има един малък кръст. Там е белия кръст. Имам и забележки по табелата, която е долу на пътя. Сложили са табелата след пътеката. И тъй като си с кола, като видиш пътеката и си мислиш, че пътеката е след табелата. Това е винаги така. А то се оказва, че те са сложили табелата и пътеката е на 10 метра преди табелата, така ясно вече в гората. Там също човек може да се обърка. ...23 април 26-та, четвъртък. Бохемските водопади, Бохемската екопътека. ...22 април 26-та. Не, вчера беше 22, днеска е 23. На 5 км от Владичина поляна и на 5 км от Рилския манастир е това място. Днеска е 22 април 26 година, сряда.